Здравейте, аз съм Цеко и това е кратък влог за това какво става в моят канал. Ами накратко, в моят канал, името на канала е MultiBG Gameplay, както знаете. За сега няма никакъв отбор, но очаквам скоро да имам хора в отбора. Използвах го с изключен DTI, защото да видим какво да правя докато говоря. Друго смятам да има поредица на Minecraft, не съм сигурен. DTI San Andreas Single Player, Mafia 2 и DTI Sam. Какво ще друго да кажем? Ми предлагам ви, то не се води даже и влог. Ще ви направя епизод сам, в който ви накратък влог. И така. Така, сега смятам да поиграем сам, защото и вече няма какво да правя. Не знам. Честно казвам, не знам какво да правя. Все пак. Не знам. Може би залята, аз съм оставил малко музика, така да се слушам. Ако се обикалям, се чудя какво да правя. Смятам да видя на летище да почнем да дръсти, чакайте малко само. Не на това летището. Айде да се мълча толкова. Отивам тук. Да, ще карам с крос. Така, чакай да пътя. Тук. Скачвам на магистралата. И след това към тук. Тръгваме към Лас Вентурас или Лас Вегас. На ново Лас Вегас. Иначе градът се казва Лас Вентурас. В GTI има три града. Лас Вентурас, Лос Сантос и Сан Фиеро. Началото е Лос Сантос, после отиваме Сан Фиеро и накрая отиваме в Лас Вегас или Лас Вентурас. Цяло играта е интересна. Мафия 2 си му казваш за нея. Играта е интересна. Чакай да въркат нещо. Добре. Защо по дяволите? Нещо имах спад в фреймовете, не знаем защо. Да, и накрая свършим на Лос Сантос. Значи главният герой е CJ, Карл Джонс, който се играе през цялото време. Сега участват Райдер, Суит и Биг Мод, които са част от гетото ни, но накрая убиваме. Но в Сан Фиеро убиваме Райдер и в Лос Сантос, когато се връщаме на Лос убиваме Райдер и Биг и Тепени. Имаме също Зиро, който имаме с Сан Фиеро, Сизър, който е гаджето на сестра ни Кендъл. И така, аз започвам да говоря за GTI, всъщност играя сам, така че пишете в коментарите долу, ако искате да, като играя сам, да ви давам серверите, защото да подбирам и... На всеки случай, ако някой иска да играе с мен, да ми пише на лично съобщение или да напише в коментарите, или да даде скайп си. На лично съобщение аз ще го добавя, ще играем заедно с него. Така. Гледам администралата. Ще разгледаме това, аз съм го разглеждам. Това
тази яма, която е била строителен дъх, но това е изоставено. Поне в играта никога не се работи в него. Няма нищо в него почти. Само там има един кран, който работи. Да ще го кажа. Но да работи само в синглплеера, така че елате ето тук. Виждате. И ще ме намерите. Слушай музиката, дяволите. Ще чакате аудио. Пусна малко музика. Нали съм пуснал? Странно. Да, да го пример. Няма нищо. И така. Да, смятам това да е. Ами... Нищо няма какво да ви кажа. Вау, тук нещо много тъмно е. И това е, смятам, че влогът се получи добре. Надявам се да ви е харесал. И очаквам коментарите ви за предложения, за игри. Да си да е. Не знам. Да, предложете някои игри, които да пробвам да врътна и така. Да, помежду другото ще сетих сега, може да пробвам да врътна им Need for Speed Most Wanted 2, но не съм сигурен за това. Ако искате, мога да врътна Most Wanted, както искате. Защото тя е стара играта и... Надали има някой от вас, които да не са минали, да не са превъртели играта, но ако има, пишете, ще ги направя, ако и да е един човек, ще го направя, защото аз съм бил в такива ситуации и просто е много гадно. Така че, ако има някой, който не е минал някоя мисъл на някоя игра или затруднява на някои от игрите, които избрах до сега, да ми пише на съобщение или в коментарите на епизодите или в канала ми в дискусия, ще направя поредица на игра. Смятам това да е епизода, надявам се да ви е харесало и чао!